А вие гледате Cold Fashion. Днес с екипа ни ще тръгнем по скъпоценния път на Данте. Продължавайте да гледате. Данте Алигьери е изключително важно не само за Италия, но и за цяла Европа. L'arte di Dante è estremamente importante non solo per l'Italia, ma anche per l'Europa intera. Per il mondo intero. За целия свят. Точно така. Какво ви вдъхнови вас в твореца Данте Алигьери и какъв смятате е заветът му към следващите поколения? Che cosa la ispira dalla figura di Dante e quale secondo lei il messaggio di Dante per le future generazioni? Dunque, il messaggio di Dante è universale, è per sempre, non ha limiti di tempo e di spazio. Detto questo, penso che il messaggio autentico, finale, sia l'amore. Посланието на Данте е универсално, то не живее в границите на времето и мисля, че след като казах това, всъщност неговото послание е любовта. Ma soprattutto la violenza di questo. Но със сигурност и значението Negare на това. Negare la violenza di questo. Трябва да направим така, че да не приемаме това, че човек в себе си може да по някакъв начин да иска да бъде насилствен. Вашето творчество също е изключително и много популярно. Използвахте ли и съвременни модни техники при създаването на тази изложба? La sua arte è molto autentica, ha usato anche delle tecniche moderne nella preparazione. Se intende CAD-CAM? Imate predvid CAD-CAM? Точно така. Certamente, perché non bisogna chiudersi alle nuove esperienze. Anzi, in questo senso, Giuliano, che è mio figlio, il maestro del è diventato lui a sua volta il maestro del laboratorio, usa il CAD-CAM, ma a monte del CAD-CAM c'è l'intelligenza artigianale. Със сигурност сме използвали CAD-CAM, ние не трябва да се затваряме за модерното. Искам да кажа, че сина ми Джулиано, той всъщност е начело на нашата работилница и той със сигурност много използва тази техника, но самата техника и модерността й стоят и в интелекта на този, който изработва. Ние имахме удоволствието да разгледаме всеки един от експонатите много отблизо. Убедена съм, че във всеки един сте вложили душата ви и е любим за вас. Noi abbiamo potuto vedere tutto quello che è in mostra e sicuramente lei ha messo tutta la sua anima dentro. Но имате ли фаворит от цялата изложба? Ha qualcosa di preferito di tutta la mostra? No. Non c'è niente di preferito, diciamo che sono tutte idee, ci tengo a sottolineare questa cosa, che non sono soltanto mie idee, ma sono idee che sono uscite da una collaborazione di squadra. E questo forse è il passaggio più difficile in una lavorazione artigianale, la capacità di rinunciare a certe cose e ascoltare, prestare orecchio. E non è una cosa semplice, forse questa è la difficoltà maggiore, ma è quello che rende l'oggetto equilibrato. Не, нямам нищо любимо. Разбира се, всичко е важно. Искам да подчертая, че това не е само моя изложба, не съм я изработил само аз, а е всъщност резултата от нашите съвместни усилия като семейство. И най-интересното е всъщност, че трябва да се откажеш от нещо, за да се вслушаш в мнението на другия.
Благодарим ви, че отделихте време за нашата камера. Grazie per il tempo dedicato. Нашите зрители могат да посетят изложбата до края на април, а ние пожелаваме още много европейски градове да се докоснат до нея. I visitatori possono vedere la mostra fino al 30 aprile e auguriamo al resto del mondo di avere la possibilità di vedere questa mostra. Io mi auguro che in questi tempi difficili tutto si acquieti e che si ritorni all'amore. Аз се надявам, че в тези трудни времена все пак ще дойде един спокоен момент и ще се върнем към любовта. E quindi spero verrete a vedere questo nostro piccolo contributo alla bellezza e all'amore e alla pace. Така че заповядайте да видите нашия малък принос към любовта, красотата и мира. Благодаря, grazie mille. Thank you.